В понеделник се състоя поклонението пред голямата българска актриса Стоянка Мотафова. Тя почина на 97 години на 6 декември във Военно-медицинска академия, където беше приета за лечение. Но с сатиричния театър са свързани най-силните години на Мотафова като актриса. През 1956 година тя става един от основателите на новосъздадения държавен сатиричен театър, заедно с Стефан Сърчеджиев, Татяна Лолова, Георги Калянчев, Георги Парцалев, Григор Вачков, Никола Анастасов, Васил Попов, Константин Коцев, Димитър Манчев и други. На официалното откриване на театъра на 7 април 1957 г. Мутафова играе в първата премиера Баня на Владимир Маяковски, изпълнявайки ролята на Мезалиансова. На същата сцена пресъздава още десетки героини от български класически и съвремени автори. През 1963 година тя и Георги Калянчев стават първите заслужили артисти на сатирата, където тя работи до пенсионирането си през 1991 година. Кралица на българската комедия Фурия, Тайфун и Госпожа стихийно бедствие са само няколко от множеството имена, които я е дала публиката през продължителната й кариера. И през 2019 година Стоянка Мотафова продължаваше да играе на театралната сцена и бе най-възрастната действаща актриса в света. Поклон пред памета на великата българска актриса.